беше музиката. И сега да чуем аплодисменти за Спайдерменката. Благодарим ти за супергерой, за Капитан Америка. Скачаме на една посока. На другата страна. Ето така. Супер! Напред и назад. И напред и назад. Скачаме на трите горе. Точно така. Силно да чуя как пеете. Браво! Работни сте! Бягаме! Всички долу! Сега се движиш ръце напред, Правяме се точно така. и се въртаме! Изправяме се и танцуваме вперед. И другата посока. Супер! И сега още едно. И сега с силко не пейде! Да направим мини-диско. Силно! Да направим мини-диско. Оле! Пляскаме силно! Страхотни сте, страхотни! И се въртаме! Супер! Супер! Ръцете горе! Страхотни сте! Готови? Гледаме коя картичка да си избера. Хайде там. Гледате първо девет, после всеки се изрежда ето така, окей? После всеки показва. Първо гледате едната картичка, после другите. Следващата, точно така. А сега започваме с краката. Ръцете. И сега скачаме! Значи силно кракикаме! А сега, пляскаме ето така! Супер! И сега, а сега
без да се блъскате. Пляскаме силно, стоп на музиката. Пляскаме, пляскаме, без да се блъскате. Минете 3 крачки назад, деца, ще има още сняг после. Сега обаче, завършваме официално с една последна песен. Всички танцуваме, а след това ще ме трябва. Всяко парти има начало, време да се